Божията скръп за народа му Дейвид Уилкирсън, 15 май 1985 г. Крайната цел на църквата на Исус Христос е славна победа. В края на краищата портите на Ада никога няма да тържествуват над истинската църква, която е невидимото тяло на Исус Христос на земята. Предполага се, че тя е славна църква, без петно или бръчка, измита от кръвта на Агнето. Но всеки човек с духовно разбиране може лесно да види, че църквата на Исус Христос в наши дни не е победоносна спрямо греха или врага. Тъжното и жалкото състояние на много вярващи носи голяма скрип на нашия Господ. Сатана тъпче цели множество Божии хора, почти когато си поиска. Живота на милиони вярващи е пълен с безпорядък. Служението ни получава хиляди писма на седмица от християни по целия свят. Това, което четем с жена ми е сърце раздирателно и работниците ни почат с нас, докато четем тези жални молби за молитви от много отчаяни християни, които са на края на силите си. Толкова много домове и животи изглежда са извън контрол, някои искат да избягат чрез самоубийство. Получаваме писмо от стотици християнски съпрузи, чието мъже са ги изоставили или са на път да ги изоставят. Много от тези съпрузи преди са били запалени за Бог, но сега пият, скитат с други жени и са напълно измамени от Сатана. Има християнски жени, които мразят да се събуждат сутрин и да заспиват вечер, плачейки. Децата се бунтуват и се връщат към греха. Има хаос и смут в толкова много християнски семейства. Дори получаваме писмо от служители, чието съпруги ги изоставят. Има толкова много, сиящи до скоро християни, които обръщат гръб на Господ, а връщането към греха е лесно и състоянието става все по-лошо. Понеже беззаконието се умножава, любовта на много хора охладнява. Усещаме чувство на отчаяние и безпомощност в толкова много християни. Мнози да губят надежда и няма радост или победа в някой сфера на живота им. Те изглеждат толкова победени, потиснати, безпомощни, стъпкани, изтощени и притеснени. По начина по който много от тях си изразяват, изглежда, че стените и вратите са разрушени и сатана тнави у нея без проблеми. Четем стотиците сърцераздерателни, моби и това ни кара да паднем на колене и да извикаме: О, Господи, какво става с възлюбените ти хора! Как е възможно врагът да ги тъпче и да ги наранява с такава ярост? Защо толкова много са в робството на страха и бъркотията? Защо децата ти са толкова опустошени? Защо няма Божии хора, които да се справят със свято негодование и да кажат «Стига!» Моята скръп е просто отражение на по голямата Божия скръп по жалкото състояние в живота и домовете на Божия народ, защото тези неща не би трябвало да са така. Бог наистина скръби за хората си. Той скръбеше повече от 40 години за народа си Израел, поради проблемите и скръпта, които те си докараха чрез неверието си. А против кои негодува 40 години? не против уния ли, които се грешаваха и чието трупове паднаха в пустинята, казва Еврей 3.17. Бог беше обещал да ги носи на собствените си ръце през мъчната пустиня. Той му обеща да бъде техен водач, пазач, послон, силна ръка, заве срещу всяка буря, освободите от врага и висока кула на протекция. Той му обеща, че никой уръжие сред тях няма да успее. Те ще тяха да са зеницата на окото му, радостта на душата му, обект на нежните му любящи грижи. Враговете им ще да бъдат в тяхно подножение, винаги ще да повече от победители. Ако те бяха повярвали онова, което им каза Бог, ако бяха повярвали, че обещанията му са истина, ако се бяха почивали в мощта му да ги освободи, биха били непобедими. Не биха станали жертва на отчаянието и проблемите. Щяха да минат през тази опасна пустиня добре нахранени, нямаше да изпитва жажда, но им щяха да бъдат посрещани, щяха да пеят с голяма радост. Можеха да имат мирен живот, почивка и победа в красивата обещана земя, а всичките им духовни и физически нужди щяха да са съмдени. Това беше планирал Бог за тях. Това обеща Той. Той толкова много искаше да бъдат победители, да бъдат радостни, да живеят в мир и да бъдат благословени. Искаше да им оправи леглото, когато са болни, искаше да направи всичко за тях, за да им даде сигурност и да ги опази като специален народ. Но неверието им разруши всичко. Неверието заслепи очите им за Божите пътища. Те пропуснаха Божия план, просто защото не повярваха в обещанията му. На кои още се закле, че няма да влязат в неговата почивка? Не на уния ли, които бяха непокорни? И тъй виждаме, че поради неверието си те не можаха да влязат. Отново Еврей 3.18.19 не само похота и разврата им докараха проблемите и скрипта. Бог беше милостив към греховете им, а закланото Агне осигуряваше цялото опрощение, от което те се нуждаеха. Той осигури опрощение за греховете на плътта. Безощовото им неверие върза Божиите ръце, така че той повече не можеше да им помогне или да ги избави. Неверието им ги ограби от всички мири почивка и направи всички Божии обещания безполезни и безсилни. Вратата към пълнотата, радост и победа беше отворена, но неверието им попречи да влязат. Те започнаха да се съмняват в Божията любов и грижи за тях. Започнаха да поставят под съмнение милостта и загрежеността му и се обърнаха към себе си, за да търсят помощ от плътта. Това ги доведе до тъжно състояние на тъга, а проблемите ги заобиколиха от всички страни. Гледаме болезнената история на Израел в пустината и си казваме каква загуба, какъв би могъл да бъде живот им, ако само бяха повярвали на Бог. Не трябваше да живеят в такъв страх и робство, не трябваше да губят вяра и да се докарат такива проблеми. Сами се докараха до там. Защо не избраха добрия път на вяра и доверие, победоносния път, Божия път? Защо трябваше да измират по такъв ужасен и тъжен начин, победени, разбити и безпомощни? Бог скръби дори повече за това поколение вярващи, защото ние имаме по-добри обещания и въпреки това не вярваме. Неверието ни е непростимо. И тъй, понеже ни остава обещание да влезем в Неговата почивка, нека се боим да не би да се открие, че някой от нас не е достигнал до нея. Затова нека се постараем да влезем в тая почивка, за да не падне някой в това да дава същия пример на неверие. Еврей 4.1.11 Помислете отново за Божията скръп, когато той вижда какво се случва отново в живота на неговия народ. Бог каза точно така. Сега трябва да е различно. Имате обещанието ми да ви въведа в място на пълен мир и почивка, само ако повярвате. Пред вас имате пример за опасността от неверието. Вземете под внимание трагичния пример на моя народ в миналото. Израел нямаше пример пред себе си за разрушителната сила на неверието. Те не можеха да прочитат в подробен стъпка по стъпка разказ за хора, които загубиха всичко поради глуповото си неверие. Но ние можем. Имаме същите обещания. Обещания за живот на пълна и абсолютна почивка и освобождение в него. Служим на същия Бог. Но дори още повече, ние имаме първосвещеник в небето, който защитава всичките ни интереси. Нашата надежда е по-добра, изградена на по-добри обещания. Ние имаме човек в слава, който е тръгнат от собствен опит с самото чувство, което пораждат нашите проблеми, грижи и нужди. Бог казва: Вие имате причина да се държите здраво за вярата си, причина, която Израел нямаше. Имаме Първосвещеник в небето, свещеник, който ни кани смело да дойдете в присъствието му. Затова нека пристъпваме с дразновение към престола на Благодата, за да придобием милост и да намерим благодат, която да помага благовременно. Еврей 4.16 Кога най-накрая ще има Божии хора, които ще влязат в съвършената му почивка? Ако ние не го направим, никое друго поколение няма да успее, защото ние сме последните. Толкова често се случва Божите хора да връзват ръцете му така, че той да не може да им помогне и да ги освободи. Точно неверие на избраните е онова, което пречи на божествената му сила. Така беше и когато той ходеше на тази земя в плът. Той отиде в собствената си страна, сред собствения си народ, а тези се блъзниха в него. И не извърши там много велики дела поради неверието им, се казва в Матей 13:58. Когато Исус плака за Ерусалим, той извика: Ерусалиме, Ерусалиме, аз бих искал, но ти не искаш. Исус искаше да ги събере под крилата си и да ги загрихли от предстоящите бури, но те отказаха чрез неверието си. Каква страшна слепота! Те имаха толкова крещаща нужда, а той имаше всичко, от което те се нуждаеха, но неверието им не можа да види и проумее това. Няма нито една причина вярващите да живеят като жертви на толкова ужасни страхове, неспокойства и мъки. Това, което днес се случва в живота и домовете на християните е безсмислено, като самоналоженото робство на израелтяните. Не трябва да бъде така не е необходимо да е така. В тези последни дни, онези, които не са се научили да му вярват за всичко, ще бъдат унищожени от страховете и грижите си, ще бъдат съкрушени. Всички израелтяни, които излязаха от Египет с изключение на Исус на Виев и Халев, бяха унищожени в пустинята. Те не умряха по Божията воля. Умряха без надежда, без радост и мир. Умряха самотни и изоставени. А не трябваше да свършват така. Всички те трябваше да бъдат освободени и да влязат в страната на мир и почивка. Преди да умре, Моисей им каза, защо ще бъдат толкова жестоко унищожени. Той им припомни, Господ ще се бие за вас. Бог те е носил, както човек носи сина си. А относно това, вие не повярвахте Господа вашия Бог. Второзаконие 1.30.32 Моисей каза, а Господ чугва се на думите ви, като се разгневи за се казвайки, ни един от човеците на това злопоколение поколение няма да види добрата земя. Вие се върнете да идете в пустинята, да се не изкачвате, нито да воювате, защото аз не съм сред вас, нито ви даде ухо. Второзаконие 1.34.35.42.45 Бог им каза, че непрестанното им неверие ги обрече на толкова ужасен край. Мислим си, че Бог ни чува, когато се оплакваме и съмняваме в него ли? Бог казва... Чух какво казахте в обезкоражението си. Чух думите на съмнение и страховете ви. Вие отказахте да ми повервате. Съмневате се дори в мислите си. О, Боже и свети, внимавайте какво казвате във време на изпитание. Може наистина да обичате Господ и да се молите да четете Словото Му. Но какво да кажем за мислите и думите ви към Него? Той чете мислите ви. Бог приема това много насериозно и Него трябва да му се вярва. Неверието е най-голямата скръп, която можете да му причините. Вярвате ли му, когато Словото му обещава? Така ще се обоят от името на Господа, живеещите на запад и от славата му живеещите при излива на слънцето, защото ще дойде като стремителен поток, затласкан от Господното дихание. Исаия 59:19. Врагът идва ли срещу теб, срещу думата и срещу любимите ти хора? Започва ли те, че ще излезе потоп от проблеми върху теб? Отчаян ли си? Страхуваш ли се, обвиняваш ли Бог? Или се обръщаш към Господ? Пролепеше за Него във времето на нужда и грижи почиваш на обещанието му, за да те от ситуацията и му се доверяваш напълно без значение колко зле изглеждат нещата. Голямо зло е в Божиите очи децата му да се съмняват с думи или мисли относно любовта и грижата му за тях. Исаия каза, извикай силно, не се щади, издигни гласа си като тръбата и изяви на людите ми беззаконието им. Исаия 58.1 Кое беше голямото беззаконие? Удивително. Исаия говореше за онези, които «Ме търсят всеки ден и желаят да учат пътищата ми, народ, който е извършил правда и не е оставил постановлението на своя Бог, и желаят да се приближат при Бога» Исаия 58.2. Исайя се обръщаше към хора, които истински търсиха и обичаха Бог. Те не бяха зли грешници, това бяха най-добрите от избраните Божии хора, но въпреки това те бяха виновни за този оскърбителен грех – неверието. Той беше загрижен за деталите в живота им. Те се молеха на Бог, на когото не вярваха. Идваха при Бог, за когото не вярваха, че отговаря на молитвите им и че прави чудеса за тях. Чуйте неверието им. Защо постихме, казват, а ти не виждаш? Защо смирихме душите си, а ти не внимаваш? Исаия 58.3 Нека ви обясня какво означава това, защото много хора са жестоко изпитвани по същия начин. Започваш да търсиш Бог с цялото си сърце, Събаряш всичките си идоли от егоизъм и плът. Огладняваш за Бог и започваш да се молиш и да търсиш лицето му. Наистина искаш да угодиш на Бог. Да му вярваш, да живееш истински победоносен живот. За малко всичко върви добре, но един ден врага идва с ужасните си лъжи да те изпробва. Той на шеф: Не си струва да си толкова свят и чест. Нищо не се е променило всъщност. Не ти се случва чудеса. Опитваш се много, но въпреки това не си по-добър от това, което беше. Погледни всичките проблеми и болка в живота си. Бог не работи повече в живота ти сега, отколкото когато беше студен. Това не работи за теб. Дяволът ти се пресмива. Ти си същия човек, който винаги си бил. Самотен, изоставен, изпитваш болка, парцал, който другите тъпчат. Бог не отговаря на молитвите ти. Проблемите и грижите ти няма да си отидат. Дори постенето ти не дава резултати. Защо не се отпуснеш и не бъдеш като всички останали? Защо полагаш толкова усилия да бъдеш свят, като не виждаш много-много резултати? Защо да четеш Библията, да се молиш, да живееш отделен и чист живот, след като това изглежда не променя нещата? Бъди внимателен по време на тези изпитания. Не позволявай да мисли, че Бог не работи в живота ти, да се реят из ума ти. Не се отпускай и не се предавай на важливите духове на страх и неверие. Страшен грях в против Бог е да се съмняваш, че Той се интересува от теб. Молитвата те променя и, и това е по-важното. Бог работи и онова, което той прави е от погледа ни, но всяка молитва трогва лебешното му сърце и той все още събира в бутилка всяка сълза. Приближаваме се към време, в което само нези, които напълно вярват на Бог, ще оцелеят. Ако не можеш да му вярваш в добрите времена, какво ще правиш, когато настане съд? Еремия предупреждава. Ако тичаш с и те, те те изморят, тогава как ще се надваряш с конете? И макар, че в мирна страна си в безопасност, но какво би направил в прииждането на Йордан? Еремия 12.5. С други думи, ако не можеш да вярваш на Бог сега, във време на спокойствие, когато наоколо е само мир и просперитет, как ще му вярваш, когато потопа на съда се излее? По-голямата част от Божите хора не са готови за предстоящия съд. След като не могат да вярват на Господ в тези добри времена, къде ще намерят вяра в ните на скръп или трудности? Брата и сестри, ние сме в съревнование в момента, но това е само бавно набягване в сравнение с това, което предстои. Скоро ще трябва да се съревноваваме с конете от Апокалипсиса, със съда падаш върху грешната ни нация от всички страни. Бог казва: Ако не можеш да ми вярваш по време на мир, когато не си преследван или убиван за вярата си, какво ще правиш, когато това започне да се случва? Ако не можеш да ми вярваш в сигурно време и сравнителен просперитет, как ще ми повярваш, когато всичко се разтърси и почне да се разпада? Вярвайте ми, Божии деца, изправени сме пред преливащи Йордан, пред преливащи съдби и злитни. Онези, които не виждат, че това се задава за духовно слепи, глухи и тъпи и ще претърпят коробокрушение във вярата си. Духът вика към всички спящи девици. Събуди се, облечи се със сила Осион, по-добре да започнем да вярваме на нашия скъп Господ сега за всичко, докато Той е близо и готов да ни освободи. Мисля си за всички съмняващи се, страхливи, отчаяни Божии деца, живеещи в този момент в такава бъркотия и си казвам: Какво ще се случи с тези бедни скъпи души, когато дойдат истинските проблеми? Повече проблеми само ще предизвикат още по-голямо съмнение и още по-голямо неверие. Бог да ни е на помощ! Тенденцията към безпомощни съмнения и ослабваща вяра трябва да спре. Божият норов трябва да престане със всичките си съмнения. Трябва да се надигне със свят и праведен гняв и да извика високо. Дяволе, аз съм дете на всемогъщ грижовен небесен баща и ти повече не можеш да ме тъпчеш в пръхта на отчаянието и разгрома. Аз ще вярвам на моя Бог. Ще се моля и ще вярвам, че Бог ме чува. Бог надува тромпета си. Вика в помощ. Опитва се да събуде невястата си. Той призовава хора, които ще се предадат на него, които ще вярват в спасителното му пазеща освободителна мощ. Не гледай обстоятелствата, не търси доказателства, вярвай му дори и да не виждаш никакви видими резултати. Благословени са онези, които вярват без да са видели. Абсолютната вяра и доверие в Бог ще те издигне над абсолютно всички изпитания и проблеми. Вярата ще заяви. Може да не се случи по начина, по който аз мисля, че трябва да се случи, Бог може да не го направи по моят начин, но Той ще го направи онова, което е добро за мен. Ще ме пази, ще ме подкрепи, присъствието му ще бъде с мен. Един ден ще изтрия всичките ми сълзи. Ще бъде верен. По-добре да започнем да хвърляме всичките си грижи върху него сега. Той иска да вземе всяко бреме от раменете ни. Иска да му вярваме за всяка една нужда или проблем. Това, че толкова малко хора му вярват, го наскърбява, но за него ще бъде огромна радост да намери тяло от вярващи, които са да де всичките си грижи на него. Дай му всичко. Дома си, децата си, работата си, нуждите си, бъдещето си. Вярвате ли му, когато казва, аз се грижа за теб? Бог трябва да плаче от радост, когато намери хора, които не се тревожат за нищо, защото си почиват под грижите му. Давид каза, блажен он е човек, който се бои от Господа, който много се възхищава от заповедите му. От лош слух не ще се бои. Сърцето му е непоколебимо, понеже оповава на Господа. Псалм 112.1.7. Непоколебимо ли е сърцето ти? Вярваш ли напълно в Господа за всичко? Тогава никакви лоши новини няма да те стреснат. Не трябва да се страхуваш от нищо. Нека се срине економиката, нека затворят банките, нека расте насилието, нека света трепери от страх, нека падат водородни бомби. Сърцето ми е непоколебимо, закотвено. Аз вярвам в моя Господ, жив или мъртъв. Аз принадлежа на Господ. Онези, които оповяват на Господ, могат да викат от радост, дори когато потопите на съда се изливат. Така ще се веселят всички, които се надяват на тебе. Винаги ще се радват, защото ти си им покоровител. И ще ликуват в тебе оние, които любят твоето име, защото ти, Господи, ще благословиш праведния. Ще го покриеш с благословение като щит. Псалм 5, 11, 12. Словото му ни призовава към живот на вяра. яви чудесните си милосърдия, ти, който с десницата си избавяш уповаващите на тебе. От оние, които въстават против тях, пази ми като ценница на окото. Скри ме под сянката на крилата си. Псалм 177.8. 8 Колко е голяма твоята благост, която си запазил за ония, които ти се боят, и която си показал пред човешките чада, към ония, които уповават на тебе. Ще те скрием в скриварещето на присъствието си от човешките замисли. Ще ги скриеш под покров от припирането на езици. Псалм 31.19.20. Ангелът на Господа се ополучва около уния, които му се боят и ги избавя. Вкусете и вижте, че Господ е благ, блажен он на е човек, който полава на него. Бойте се от Господа, вие негове светихи, защото за се от него няма оскътност. Псалм 34, 7, 9 ще опазиш в съвършен мир непоколебимият ум, защото на Тебе уповава Исаия 26.3. Господ е сила моя, щит мой. На Него е уповавало сърцето ми и Той ми помага. Затова се развесели сърцето ми и с песните си ще Го възхваля. Господ е сила на людите си. Той е крепост за избавление на помазаника си. Псалм 28.7.8. Душата не чака Господа. Той е помощ наша и щит наша защото в Него ще се весели сърцето ни, понеже на Неговото свето име оповаваме. Дано да бъде милостта ти, Господи, върху нас, според както сме се надявали на Тебе. Псалм 33, 20, 22 Оние, които уповават на Господа, са като хълма Сион, който не може да се поклати, а до остава. Псалм 125, 1 Оповавай на Господът все сърце и не се облягай на своя разум. Във всичките си пътища признавай Него и Той ще оправя пътеките ти. Пречи 3, 5, 6.